се поканен. Твой Чоко, клас, рожден ден. Не го е срам. Преди 1 година също имаше рожден ден. Значи този Чоко има 2 рождени дни, аз само 1. Ще видим тази работа. Кой звъни? Какво обичате? Мандарини. Тук не е магазин за плодове. Тук живее щъркелът Чоко. Чоко, извинявай, не те познах. Честит рожден ден. Заповядай. Чудесна миризма на Сара и Бертолетова сол. Заповядайте. Охо, здравей, Боко! Мене ли търсиш? Да, честит рожден ден, Чоко. Нося си букет, но той, кой знае защо, експлодира. Чоко, този тук твой приятел ли е? Това е моят домашен робот, Робоко. Работи! И какво може да върши? Влез и ще видиш. Това всичкото за нас ли е, Чоко? Естествено. Така е програмиран. Не позволява да се яде с ледити ръце. Ама си глупости. Помощ! Чоко! Чоко, спаси ме, къде ме води този? Компанията да се измиеш. Помощ! Ще умра. Аз имам вродена непоносимост към сапуна и водата. Робоко, къде е Боко? Ние се. Сега е твоя ред. Аз съм Семил. Няма значение. Аз съм тук, за да те измия. Робоко, какво ти стана? Да те изпискам ли от водата? Ще започнеш да ядеш? Ами... Не, мисля, че е време да се нахраня с аз. Помощ! Този робот полудя! Опътване. Ако домашният робот започне да прави глупости и бели, значи акумулатора му е изтощен. В такъв случай включете кабела му в контакта и го заредете с електрически ток. Ясно? Чоко! Ой, не!
Къде си, Боко? Майче се, този толкова много хода. Вече няма да се правя на робот. Вече ще бъда добър. Ти ли си бил, Боко? Аз... А къде е моят робот? Там. Извинете, моля, не влизайте, защото съм гол. Честит рожден ден, Чоко. Аз не съм Чоко. Аз съм Боко. Извинявай, нали знаеш, че имам 16 диоптъра късогледство, астигматизъм, далтонизъм и догматизъм. Това си било ти, моето скъпо орле. Не, този пак ще започне с уроците по летене. Този път не позна детето ми. Днес няма аз да те уча да лети. Аз съм робота Орлеан и сега ще те науча да лети.